Удостоверенията за гласуване се издават само след подаване на документи и за нова лична карта. Обикновената поръчка струва 18 лева, бързата 36, а експресната 90. Това би могло да бъде направено за времето от 30 септември до 4 октомври. С работно време от 8.30 до 17.30, а в самия изборния ден работното време от 8 до 18 часа. Самото удостоверение за гласуване е безплатно. За гражданите, които вече са подали заявление за издаване на нова лична карта, съобразно нормативните изисквания, то нейното издаване ще бъде ускорено. За тези обаче, които не са могли да подадат на време заявление, биха могли да упражнят правото си на глас чрез подаването на искане за издаване на удостоверение, което да послужи в изборния ден и с помощта на което да упражнят правото си на глас. Ако до края на работния ден на 3 октомври не сте получили новата си лична карта, също трябва да си поискате заявление, за да гласувате в неделя. Това е нещо много важно. Гражданите пък, които вече са подали заявление за издаване на нова лична карта по постоянен адрес и тя не е готова, биха могли да получат удостоверение за гласуване от всяко едно звено български документи за самоличност, намиращо се на територията на страната. Удостоверения за гласуване ще се издават и в самия изборен ден от 8 до 18 часа.